Понеже в България закона за културното наследство е отвратителен и всеки един човек, който иска да се занимава с търсене на някакви съкровища, ценности, е произведен в престъпник. Или това са хора като ловджиите, като всички останали, които имат хоби. В Англия хората, които търсят ценности, са стимулирани от правителството. Те всяка събота и неделя излизат, търсят и после го предават на правителството, които им го изкупуват. Но получават примерно 30% от намерението. Така, дават им пари. Да. Обаче, ако не намери нищо, плащат ли му нещо? Не. Значи, виж, държавата, ако дава 30% от намереното като стойност, Хората ще тя работят, печели защото имат 70%. стимул. Държавата печели 70%. В нашата държава това нещо е превърнато в криминална дейност, защото първо никой не го интересува културното наследство и това, което искат да се направи, е да си ги откраднат за себе